Какво стана вчера в пленарната зала? Какъв е вашия разказ за събитията? Има... Вчера имаме една добра и една лоша новина. Добрата новина е, че няма правителство на Герпи, Бойко Борисов и Делян Пеевски. Лошата новина е, че няма правителство. А, един мит рухна <coughs> Във вчерашния ден и той е за Бойко Борисов, който може да е всякакъв, но поне можел. Той може да управлява, той може да прави правителства. Това е не втория, не четвъртия, не шестия, седмия път, в който ГЕРБ не може да състави правителство. И най-накрая трябва да го кажем ясно. Бойко Борисов не може да управлява, дори в комбинация с своя близък приятел Делян Пеевски. Видяхме, че вчера дори групата на ДПС не гласува цялата за този кабинет. Сега, ние това, което видяхме, е, че избирателите разпределиха така силите, че никой не може да управлява само в тази ситуация. Напротив, това е теза на Герб, избирателите така разпределили силите. Припомням предишния мандат, когато ние направихме правителство. От втора позиция, защото Герб отново не успяха да направят кабинет и се наложи с 60 души. Герб в момента има доста повече депутати от това да направим кабинет, защото имаше и продължава да има пред България много по-големи теми от пенсионирането, оцеляването на Бойко Борисов. Защото а, нито Шенген, нито еврозоната, нито ситуацията извън България се е подобрила или променила, а, така че с а, лека ръка да отидем на нови избори. Бърза България. за е да, да кажете какво говорят от Герб. Може би не чухте какво иска да ви попитам аз. Никой не може да управлява сам. Никой не може да управлява в сам. сам. И в тази посока беше усилието на Борисов да ви помоли многократно, да ви призове да се включите в, в кабинет с а... подкрепа. Защо толкова невъзможно Борисов беше? Борисов не ни е молил да се включим в кабинет. Борисов. Не, Борисов ни се кара от сутрин до вечер. Борисов ни обижда във всяка своя изява. Борисов никога не е имал намерение да прави кабинет с нас и предложения състав е ясна заявка, че Борисов а, е бил наясно, че този кабинет няма да бъде избран. А, нещо повече. Този кабинет беше заявка, че той за нищо не съжалява, защото Герб паднаха от власт и предизвикаха масови протести през 2020 а, заради начина по който стояха заради некачественото строителство, заради страха, натиска върху бизнеса и гражданското общество. Масовите протести имаха за основание конкретни министри Борисов не предложи същите тези министри в абсолютно същия състав, с което ни каза, за мен нищо лошо не е станало, е сега ще върна в това време, а той няма как да намери съгласие около такъв кабинет с такива хора. Само, че той ви каза, ние можем да сменим хората. Министри лесно се сменят, ако имаме начало на разговори за подкрепа на обща програма. Да, но в стаята има друг слон. А, и той вчера в зала всички го видяха. А, този, тези събития са как да кажа, инженеринг на Движението за права и свободи. Конкретно, вие казахте, той има председател Делян Пеевски, но той има двама председатели, има съпредседател. И напоследък всички казват председателят на ДПС, но те са двама, а макар и да се говори само за един. Миналия кабинет на академик Денков падна, защото в споразумението, което предложихме на ГЕРБ, нямаше трета страна. И понеже Певски не беше включен в това споразумение, Борисов предпочети избори. Неговата цел беше с ДПС да имат самостоятелно мнозинство и да управляват двете партии, бяха близо да го постигнат, но видяхме, че влезе нова политическа сила и просто сметките им не излязоха. Само, че в една ситуация за вас как беше по-удобно? Без споразумение да си партнирате с ДПС, защото не може да отречете партньорството с партията на Делян Певски и Джевдетчака. Не може да отречем обективната действителност, че определени въпроси искат квалифицирано мнозинство. И в нито един момент не сме включвали трета страна, когато сме преговаряли за избор на регулатори, Виж съдебен съвет и управление на страната. Защото ГЕРБ коалиция герб и продължаваме промяната демократична България, имахме повече от достатъчно гласове да управляваме не една, не две години, а достатъчно докато видим какво ще се случи със света, докато се успокои ситуацията, докато излезем от този цикъл от избори, защото България похарче повече пари а, за избори, отколкото да кажем за седем детски болници. Този абсурд имаше конкретно решение с приоритети, които са актуални и до днес. Бори единствено заради волята на Пеевски прати България на избори, да сметките им не излязоха и ни вкараха в още по-голяма криза. По конституция първата партия носи отговорност за състав на правителство. Не можаха да го направят, не приемам техния опит академик Денков или някой друг да бъде Христо Иванов или който и да е, да е виновен за поредния провал на герб. Но това че формално не допъл пуснахте да се стигне до споразумение, в което да участва и ДПС, не го прави не случило се. Т.е. А... вие още тогава говорихте, че ГЕРБ и ДПС с едно и също действат заедно. И със съзнанието, че така бяхте на власт м 10 месеца. Мисля, че а, не един и два пъти сме признавали следното. подценихме до каква степен ГЕРБ са зависими от ДПС. И конкретно, а, защото виждаме, че ДПС е Uh, не може да сложим всички под общ знаменател, тъй като там има повече от едно мнение в момента. Това може да е ново за България, uh, но е uh, факт. Tá. Тук говорим конкретно за Певски. Всички знаят, това е, смятам, очевидно. Певски има депутати в групата на Герб. Кои са тези депутати в групата смятам, на Герб? Смятам, че са повече са от негов. един. Смятам, че са повече от един. Е, кои са? Ако мога конкретно да го кажа, аз ще го докажа а, публично. Ако не мога да го докажа, а, то значи просто е така да го хвърля в публичното пространство. В името, е името на даден човек. Да, в момента такива връзки е има в хвърляне. ще ни трябват повече от 5, 10 или 15 минути, за да обясня кой народен представител, от коя област има определени отношения с. А, един от председателите на ДПС, което прави невъзможен разговор с Герб. Разбирате ли, ние нямаме намерение да се месим във вътрешните проблеми на която и да е партия. Това са техни проблеми. Но когато преговаряме с някоя, а този някой очевидно е под чуждо влияние, то тези преговори са невъзможни. Затова вчера Сен Василев каза, няма как да има разговори с Герб, докато друг взема решенията, а не Борисов. Невъзможен е разговорът в момента и това докато как ще бъде измерено. Тоест, какво казвате? От тук нататък, кога ще почнете си говорите с ГЕРБ? Ама няма как да го кажа по-ясно. Разговор е невъзможен, защото там друг човек взема решенията. По време на преговорите го видяхме. Ние искахме, припомням, конкретен срок за съдебната реформа, конкретен срок за реформа в службите. И насреща а, получихме отказ. Този отказ не е случайен, защото Герб искаха трети партньор в това споразумение. Това е обективната действителност. Сега, обективната действителност е, че Движението за права и свободи са фактор в българската политика и е легитимен не по волите на избирателите. Имат и а, отношение към етническите отношения в България. В никакъв случай. А, не злорадствам или не казвам с задоволство, че парламентарната им група в момента има проблем. Това не е добра новина. Когато системните политически сили. А... Са в, как да го кажа, да не използвам драматична дума, разпад или в перманентна криза, той има ръст на популизма. И ние го видяхме в отчаянието си. Аз разбирам това. Много български избиратели потърсиха отговор в популистски, виртуални формации и видяха, че това всъщност е. А, то не е решението. Това задълбочава кризата. Но. А, Партиите трябва да си решат проблема. Герб трябва да си изясни, ако иска да е евроатлантическа сила ама не само на заявки, а на практика, то трябва да действа Но като европейска показва, сила. Но избирателите ви показват, че ви имате по-голям проблем от Гер. Под вас О, се отръпнаха да. много повече хора, които са ви гласували доверие, отколкото от Ето ГЕР. това е цената, човек да поеме отговорно за управлението на държавата. Първо в труден момент, второ с партньор, за който не е тайна, че просто имаме противоречия, а има открита непоносимост. Но направихме това... Престачане от... на принципи, престъпване на обещания, това, да, това... Това okay. е другият другия, формулиране ако смята, на това, което аз съм убеден, но ако някой смята, че е било по-добре и ние да хвърлим онзи мандат, и ние да не съставим правителство, бяхме с ясно съзнание, че управление с подкрепата на ГЕРБ ще ни доведе до електорален отлив. Тоест, че цената ще я е плати лично всеки от нас. И съответно формациите ще претърпящите. Господин Жанко, не е новина за нас. А новина, възможно ли е, че втория мандат отива при продължаване на промяната Демократична България? Възможно ли е да чуем тази новина в днешния ден? Хипотеза нямам представа, но а, мога да кажа едно с убеденост. Ако а, мандат ни бъде връчен, ще се отнесем с цялата отговорност към него. И това, което пишеше в споразумението за съдебната реформа, за службите, за регулаторите, за геополитическата ориентация на държавата, то продължава да въжи. Около тези национални приоритети и няма да е пресилено да кажем идеали, ние ще търсим съгласие и на нашите съюзници. При кого отивате с това споразумение? Кои ще са тези ваши да, съюзници? Да не говорим за хипотеза, защото не съм съгласен, когато все още а, а, нещо не се е случило, ние да обсъждаме какво евентуално би се случило и някак си да отместваме фокуса от това, че а, Борисов ни изпрати на избори. Когато някой вземе решение България да отиде на предсрочни избори, той трябва да има готово решение. Той Господи няма Божанко, такова само, че решение. Да, да продължаваме да стоим на тази тема, която вече е затворена. Очевидно няма мандат. Не е ли по-отговорно да погледнем напред? И доколко реалистично ви се струва процесите в Движението за права и свободи да ги направят по-малка парламентарна група, отколкото е вашата в Народното събрание. Мисля, че в рамките на един-два дни ще разберем. И ако това се случи, вашият план какъв е? Защото казвате, ние ще отидем с поразумението, обаче вече ви е хипотетично при кого? Ами ако това се случи, ние имаме повече от един председател на формацията, ама не ефективно, а наистина. И тогава всички в коалицията ще се съберат и ще обсъдят как точно да се действа с втория мандат. А по свободната ви воля на народен представител, излъчен yeah. за да представлява yeah. хората, мога да от отхвърля ги... няколко Какво? хипотези, които в момента, които и целенасочено се лансират, лидера на проруската възраждане. Обяви, че е преговарял с някои от формациите, продължаваме промяната, демократична България. С ключови фактори или някакви, не знам, те са въображаеми фактори, с никой не е преговарял. Това е само в неговите фантазии възраждане, има следния проблем. Тя е като руски радиоактивен отпадък. Нито БСП, нито продължаваме промяната, нито демократична България, нито някой друг ще направи правителство с тях. Те го знаят. По-рано казваха, като получим цялата власт, сме първа сила. Видяхме, че те избори в село не могат да спечелят, камо ли в държавата. Няма как да намерят никой, който да подкрепи тяхно правителство, пък и те правителство няма да имат. И за това Алоансират тази въображаема теория, че те все пак с някой преговаряли. Не е вярно. Сега а, все пак ви видяхме в едно гласуване, което реши един въпрос, който се надяваме да доведе пък до повече познание по темата с антикорупцията. Създадохте с техните, с тяхната подкрепа и гласове комисия отново, която да разследва нотариуса. И е, какво а, значи с техните гласове? И с тяхната Тука, подкрепа. В, в, не, в, не, не, това не, е в, статистическа В, в, в този парламент на, по всяка на тема в момента мнозинство няма. По всяка тема, всяка група гласува както иска. Ние по темата нотариуса, която е свързана с задколисието и дълбоката държава в съдебната система от миналия, по-миналия парламент. Всъщност ние го говорим от преди да гръмне скандала на нотариуса. Скандала с нотариуса просто извадя наяве това, за което говорим от години. Сега така. На, че не може финала, да се колко... каже, че възраждане са, не, не, са будили една да кажа, сутрин, че... и те, разбирате ли, станали фактор в тази тема. Не, не, не съм казвал, че, казва, че са станали фактор, просто антикорупционният платеже. кой каза, че са станали фактор вчера. Бойко Борисов, който не е вземал думата в Народното събрание от доста дълго време, излезе на трибуната специално, за да каже, че Възраждане са фактори нещо повече. Каза, те са системна политическа сила. Борисов се опитва да ги легитимира като бъдещ партньор. И това не е от днес и вчера. Само с наистина много краката, така отговор да ви помоля. Как ви звучи формулата на правителство Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ и ДПС на Ахмед Доган? Защото давате математически 122. -ма. <ръква> това са хипотези. Въобще не знаем как ще завърши този конфликт в uh, uh, движението. А и не е наша работа. А, нека да видим какви решения ще си вземат те. Оттам нататък президента какво ще реши. Аз ви уверявам, това, което сме сложили като приоритети, това ще остане на масата. Няма да направим крачка назад от него.